Те са в редовете на българската армия вече 50 години. Те са сред най-елитните бойци на военноморските ни сили. Те са невидими и недостъпни. Те са тихина. За първи път в навечерието на свой юбилей, единствено пред екип на Movie TV, телевизията на Медицински университет Варна, бойните пловци на България показаха своето ежедневие, пуснаха ни в своя дом, разкриха своите мисли и чувства, показаха своите лица. Застанаха без маски пред автора на телевизионната продукция Геновева Донкова, оператора Лазар Еленков и видеомонтажистът Добромир Дянков. През 2020 година морският специален разузнавателен отряд, известен като Тихина, отбелязва 50 години от създаването си. Премиерата на филма се състоя пред бивши и настоящи ръководители и членове на отряда в присъствието на представители на Висшето командване на Военноморските сили на Република България и заместник ректора на Медицински университет Варна, професор доктор Светослав Георгиев. Филмът «Без маски» е своеобразен телевизионен алманах на морския специален разузнавателен отряд «Тихина». Най-ценното за мен в този филм е, че ние показахме какво мислят тези хора, тези специални хора. Как те чувстват тихина. Как ветераните са го чувствали, как сега техните наследници възприемат поделението, възприемат предизвикателството да служат в днешно време. Екипът, изработил универсалната телевизионна продукция, получи почетен плакет, юбилейни значки, искрени благодарности и заслужени аплодисменти. Използвайки войскови изказ, това беше една отлично планирана и проведена медийно-информационна операция. Искам да изкажа своята благодарност към авторите на филма и най-вече към Медицинския университет в лицето на неговия заместник ректор професор Георгиев за доброто сътрудничество, което военноморските сили имат с Медицинския университет. Не само за тази продукция конкретно, но като цяло и време на учението през и за всички останали мероприятия, които работим и сме рамо до рамо. Тая вечер видяхме един продукт, крайен продукт, който е проект на две институции, варненски институции, които работят в една посока от дълго време. И аз се надявам, че ние ще работим и за напред. Все така и ще създаваме новите неща във Варна. Командирът на морския специален разузнавателен отряд връчи поздравителен адрес до ректора на Медицинския университет Варна, професор доктор Валентин Игнатов, и до неговия предшественик, професор доктор Красимир Иванов.